Хей, шницели! Моля ви, абонирайте се за мен в VBOX. Мерси! Здравейте, аз съм Диди и днес ще направя так. А това е Хикенщикен. Днес ще направя так 40 изражения. Та нека започваме. Като това е таг видео, реших да тагна абсолютно всички влогъри от Vlogbox. Да ви видиме какви сте. Ако ви е харесало видеото ми, харесайте, коментирайте и споделете. Ако не ви е харесало видеото ми, харесайте, коментирайте и споделете. Имам Facebook страница, имам Instagram, имам Twitter, имам фотографска група и страница. Ще радвам да се абонирате, както и за профила ми в YouTube и в Vlogbox. Така, искам да ви споделя малко информация около мен, какво се случва. Последно време не се чувствам особено мотивиран и се чувствам изключително невдъхновен да правя каквото и да било. Много ми идва напрежението около студиото и около влоговете и около някои лични неща. И просто имам нужда от две седмици почивка. Това не значи, че по някакъв начин ще изчезна. Ако някой е загрижен или иска да ме пита нещо, или каквото и да било, винаги може да ми пише в всичките ми социални мрежи. Винаги бих отговорил. Вие знаете, че аз поддържам изключителен контакт с вас. Хората, с които работя последната седмица, ме питат загрижено действително дали нещо не е наред. И мисля, че наистина има нещо, което ме мъчи и ме товари. Просто имам нужда явно да си почина и да не мисля за напрежение и за стрес и за това кога какво да се качва, какво трябва да измисля и просто ми идва повече. Както на мен, така и на вас, знам, че ви е направил впечатление, че влоговете ми последно време не са толкова забавни, колкото бяха преди. Много хора са ми го казвали вече и това наистина определено ме тормози и искам да върна доброто и хубавото в влоговете ми, както всички сме свикнали да ги гледаме. Просто трябва ми две седмици, в които трябва да си почина и да ми дадат някакви свежи идеи, за да може и аз да се забавлявам, докато забавлявам вас. Спирам да съм тъжен в момента. Обещавам, че като се върна, ще съм много по-забавен и много по-лъчезарен и зареден с повече енергия. Така, аз съм Диди, това беше Хикенщикен. Yeah.